için sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim. Eder insan mutlu bir ömür için. Sen varsan her yer huzur, huzurla yanar içim. Çok şükür bin şükür seni bana verene, yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir, ne dağlar denizler geldi sevene. Bu şarkı kalbimin tek sahibine, ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana, gülüşün cennet, melekler nur saçmış aşkın yüzüne. Август 2015 година. Ден щастлив и неповторим за две влюбени сърца. Уважаеми роднини, приятели и гости, добре дошли на сватбеното тържество на най-младото, най-щастливото и най-прекрасното семейство Юсрев
Ахмедов Исмаилов и Севгюл Неджатинова Исмаилова. Кумовът Нериман и Хюсеин Неджатинови молят уважение към техният семейен празник. Да станем прави и с бурни аплодисменти да ги посрещнем. При нас влизат те, най-младите, най-красивите и най-щастливите. И нека този звезден миг в техния живот да остане красив и неповторим. Скъпи младоженци, любов и радост ви желая, слънчеви дни и мигове прекрасни. Нека щастието ви омая и благослови. Бъдете щастливи и влюбени, търпеливи и щедри, защото общият дом се гради бавно и трудно. Всяка частица от него изграждайте с много любов и топлина. Мило семейство, днес вие сте пред прага на своя съвместен живот, на своя общ път. Минете така, ръка за ръка, под тази трицветна дъга и си пожелайте нещо, защото вашите желания са и нашите пожелания към вас. Понесете се на крилете на вашата обич, защото ние всички ви обичаме. Обичайте се и вие. Бяла е дъгата, като бялата рокля на булката. Чисто и светло е душата днес. В бяло е радостта. В бяло е и надеждата. Обичайте се, вярвайте си. Бъдете не само добри съпрузи и приятели, но бъдете и силното рамо и нежното крило за другия в дни на изпитания. Нека злото бяга от вас, а недоимъкът да не ви докосва. Червена е дъгата! Червена като вашата кръв. От днес се слива кръвта на два рода, за да дадат началото на ново поколение. И в този незабравим момент ви пожелавам да изживеете най-човешкото щастие, пълното с обич семейство, и да сътворите най-великото чудо – детският смях. Предайте на вашите деца, чрез силата на вашата гореща любов, всичко това истинско и добро, което сте получили от любовта и кръвта на вашите родители. Нека щастие царува в живота ви, а успехът винаги да ви съпътства. Синя е дъгата, символ на водата. Бъдете заедно и се обичайте. По водата ви върви, а корабът на живота ви да се товари с любов, пари и късмет. Плавайте славно в бурното море на живота и не позволявайте на вълните да обърнат вашият кораб. Нека добрите ви дела бъдат благословени за всички. Пръстенът е знак на съюза, който се сключва между вас. Отпечатък за обич и преданост на мъжа към жената и на жената към мъжа. Пръстенът е образ на прегръдката, която ви съединява, и символ, който ще ви обединява. Линията на пръстена няма край. Така, както не бива да има край
вашият стремеж един към друг. Слагайки пръстена на ръката на тази жена, вричаш ли се да я обичаш сега и завинаги? Винаги, да. А ти, мила, слагайки пръстена на ръката на този младеж, вричаш ли му се във вярност сега и завинаги? Да. Моля да ви благословя. Сега бащата ще има честта да увековечи този брак. И назад не гледай, че над момини твори три се мъгливият и три дъжда падат. Стъпай, престъпай, че да видиш както се отделя агне от стадо, жито от слама, да и се отделя чега от мама. А на теб, момина мале, никой ли не ти каза да не гледаш мама толкова хубава, да не градиш нови градини, да не сееш цвете всякакво, че дойдоха сватове, мале, цветето ти обраха и мамата ти взеха. А ти, мале, прощавай. Прощавай, не забравяй цветето да я поливаш. Сутрин рано с росна росица, на пладния с бистра водица, а вечер, мале, поливай го със сълзи. А на Бокови двори две слънца греят и две луни светят, а ти, Монкова, мале, излез. Добро и не триш, по-добро ти води. Гълъб иде, гълъбица си води. Месец иде, деница си води. Син ти иде, мале, снаха ти довежда. За него е пълна за смяна, а за тебе, мале, първа отмяна. Откакто си родила, една девойка с обич чакаш, да й отвориш, внуци да ти народи, с кръщенки и сватби да те дари. Уважаеми роднини, мили сватбари, капе мед от бялата погача и от нея майка златна най-напред отчупва на снахата. Да са споени като таз погача, зависти сиромашията не ги закача. С много радост свекървата е замесила пита, с която сега захранва младото семейство с залък хляб и мед. А нейното послание е само сладки думи да чува от устата на младоженците. Аплодисменти за майката на младоженец. Разбира се, тя реши да почерпи и нашите кумове. А сега майката на булката ще поднесе своето послание с залък хляб и сол. И нека младоженците не забравят, че не са по-големи от хляба и няма да са вечни като солта. Аплодисменти за майката на булката.
цената на нашата земя. И за този неповторим момент също искаме аплодисменти. Ето, че гръбнахме и първата бутилка шампанско на това тържество. Аз ви уверявам, че ще има още много такива. Мили младоженци, уважаеми кумове, а сега чукнете чаши за наздравица. Вие, мило семейство, кръстосните ръце и изпийте чашите до дъно. Куме, заповядай. Да здраве, кумице. Аз, разбира се, искам да попитам нашия куме, какво беше виното на вкус? Горчив. Разбира се, че горчиво! А ние всички тук с нетърпение очакваме да станем свидетели на вашата първа семейна целувка! Горчиво! А сега ще помоля кумовете да отведат младото семейство до мястото им на празничната трапеза. И тъй както днес до тях вървите, мили кумове, тъй през целият им семейен живот все до тях бъдете. В радост, в труд и в грижи винаги ги подкрепяйте. У него има здравец, има жито, има стотинки, има и цветя. И според едно много старо поверие, който днес успее да се вземе здравец от получено платно, поне 100 години от здраве няма да се отърве. Който си вземе жито, годината му ще е богата, ще е пълна с берекет. Така че постарайте се да се вземете и жито. Който си вземе стотинка, 2015 година, пока и от мен да мине 2016, портофела му ще се пълни с евро. А който си вземе цвете, съвсем скоро ще си вземе невеста. Ако има вече такава, дано любовница да го разиграва. Как сега заповядайте да се вземете по нещо, а през това време нашата булка ще ме посочи приятелка, която все още не е минавала под венчило, и това момиче се казва Аши! Аши, чува ли ме? Момичето с красивото име Аши, момичето е доста красиво. Аши, на тебе се падна честа да събереш полученото платно, което е сигурно време, Аши, да го съберем и да те го постелим и на тебе, за да минеш и ти по него със своята голяма любов. А сега аплодисментите са за Аши! Sevgili İlk şarkımızla da gelin ve damatı selamlıyoruz. Ve onlara birlikte çok mutlu bir hayat diliyoruz. Alkışlarla da dansa davet ediyoruz.